Центъра. Стой! Не, стой. Не си свързва? Не си свързва? Тук внимай. Там да държат цял ден, още. Тръгва, Жорка. Младене, предай си тук. Тук, Жорка. Браво. Добре, това е. Стой така, само и препредавай. Младене, близо. Стой там, Младене! Гърба! Жорка. Отзад. На гърба е. Ще я вади. Двама отзад. На гърба! Добре. Айде паса! Паса! На едино е! Нищо, браво, ще стане другия път. Айде! Е това търсим, е това! Само ако не нещо фърли. Пас. Няма нищо, добре. Прибирай. Браво, да. Да, ти загравай. Горе, да. Айде, всеки човек. Така, стой, центъра. Е, това е игра, момчета. И примил е стая блонд. Ето се дуба, по-дълга Русия. Ей, тръгва. Младене гърбата. Давай, Саш. Не двамата. Отзад. Много ги став. Тук ще му я дава, да знаеш. Те ще внимавай отзад. Тук. Шави, виж центъра. Браво, Жорка! Цапа му бичари. Тук трябва да стъпиш здраво, иначе не си поплювате. Direkt mă la piscu tot. Не се изнервете, няма да свири за вас този. Ясно. Жорка, не се изнервайте, той няма да свири за вас. Просто застъпвайте и ви здраво. То си е фал 100%, ама няма да свири, това е проблема. Просто стъпвайте здраво. Няма такъв дял. Аз имам, а всичко стой като Сашо. Не бе, нищо бе. На свободна скорост. Център влез, някой влез, центъра! Върти още! Сам. Остра, младенски! Саш. Нищо, добра, взявахме я! Играй! Нищо, момчета! Беше във вратата, ама не знам дали ще е влез. А той Сашко няма къде се премести.
новите зъбки. Няма, тя много така дойде. Ето тук, този винаги остава тук сам в тази част. Не се изхвърля, бе. Махай я двама! Ама е трудно, то даже тук трябваше насама и по-добре ги изрита. Стефан между двамата беше идеално сам. Да, бе, не е срамно при такава ситуация, не е срамно да... Много ясно. Или е зрител. Няма нищо! Няма нищо! Това че стойката не мръдна. Това е мек терен. Дебнете момента, ще дойде момента, спокойно. Коце е на гър... Добре, браво. Хайде, един конче. Изтървая той, изтървая моден, изтървая то. Това е престъпление, образен изгледа. Няма нищо по... Айде, предизбирай бързо. Хората, айде. Саши тук, Саши, сам стани. Се бил от всякъде между. Шутяза де... Не виде минджа шутяза. Че яреш... Чудно много аша минджа се мърдя фара. Отзад, Младене, отзад. Втората! Спокойно, само се нареде. Тук ляво, Стефчо. Добре, Стефчо, нищо не. То не става, ма трябва някой път да се наложи да помогне. То не може само напред да стоиш, брат. Малки врати е друг тип футбол се играе. Не е да забиш напред само. Това е фал. Отсекър е фал. Да не се отела меш. Просто се бори. Арбитро много лаки да футбол. Крафа. Към видих арбитро. По-напред, бе! Съдята ли? Наредете, айде. Не всички Те така. седят. Да има последен. Те се борят, бе. Да има последен. Съдят. Айде, отворете. Тук имам. Сипия пред вратаря. Младен. Ида! Добре, Младен, това е. Нищо, добре. Сашката му прави живота труден. Друго собствено ката. Такива моменти по-добре да я изрита. Тук е Стефан евентуално, ако за гърби да 1-1 да играе нещо такова. Ма твърли хубаво. Колко да се опитва да я подава. Но нещо е такова. Стани, грехте, ето гол. Младен, остани последен. Идеалната е, то няма никой. Той няма с кой да играе. Не там, прибери се и почивай! Саша, прибери се и Жорка, почивай! гърба ти има един. На гърба, да. Саша, гледай дясно. На центъра там вече е друг. Айде с човека не... Ну врял, мадам, от сумет. Айде. Сефари обърни. Дечино видит колко. Не през центъра. Да. Майор камо, next year. Aici ne dai nevoie să dăm. Паса! A Жорка, виж го е само. Добре. Не е върчето ми, благодаря.
Ще играеш ли? Тъй като те гледам някак. Не знам, чуда се. Аз от събота не мога да възстановя, често така. Кой Искам се да свърши бия. работа? Кой се свърши работа? Уискита бири, то страшна работа. Вчера играм 10 минути, аз не мога да си поема. Бихте ли? Паднали са паднахме, TNT. да. Дай ще Браво на търси вас. ляво. Ами то, Той с кръводари града. Чудесни сте. Сам спокойно. Идва гръб на вече. не вървеше нещо. Добре играхме, ама не сте. Ама втори. Дали удари? Не помня, мисля, че един. Ти момче, що винаги другите са виновни, бе. Някой път Нищо. слушай треньора, да е. Друга седмица матч. Гледна вината и в себе си. Така става по-интересно, сети ли се? Има заряд. Много ясно. Не е болка за мир. То все някой пада, няма. Така, бийте от тази врата. Тя ще си намери път. Колко ми идват. Айде, защото почват да са притеснени, усещам ги. Почват да издъхват. Така. Добре. Ляво. Един да Дясно, дясно. Ама тука... Браво, бе, Младенски! Младенския голем биткаджия. Той ако има повече подготовка и въздух, ти казвам, че няма какво стане. Ще отнема много топки. Трима на два, оттам трябва да завършим. Дай на Младен. Няма нищо. Изкарай, по-добре изкарай. Няма нищо. Чета сега близо седма. Добре, нищо. Гърба дясно. На гърба, да. Ляво. Жорка е тук с него. То е лош. Ти момче е добре, аз ви казвам. Той, което съм гледал далече, ти момче да стане много качество. Хубав ляв крак. Да. Той ви играте на редеца, на контра трябваше да сега Ние това го говорим. Както срещу нас. Но малко там издъхнахте накрая. Не толкова издъхване, колкото не затворихме матча. Стеф. Обрия. Де е лачия докосна? Судара. Никой не му излезе на дуското. Супер беше. Браво, Сашо, браво, Сашо. Добре, Сашо. Прегрупирайте, не се бутайте напред. Чакайте Сашко да вземе да... Играй! Браво, бе! Браво, моето момче! Ама най-хубави ударе, боца! Казал съм! Беше фал. Сега са наредете право. Най-непредвидимото нещо. Сега! Той рикошет става. Наредете се сега и починете малко. Наредете си, почивайте. Сега ги динете само на контра. Сега са насрали. Само не се приберете. Една идея по-здраво само. Не отпускайте, не дей се отпускат. Не се отпускайте, сега се ядосат. Арсенал спусна страх, финал не може да спечелиш, бе. Няма, брат. За Те Арсенал. голям страх, бе, човек. В момента Едно на вкараха нула един и гол да. Прибраха се и много. после Жозе Мауриньо бил забърквал Бетония. Той си има 25% владение на топката на финала, бе. Стига Но ние срещу вас ставаме. Как ние се прибраме? Един да прибере! Прибирай! Един! Ако не можеш и зазни. Младенски ляв крак. Ляв крак играе той, да знаете. Не двамата. Браво, бе! Ай, трима на двама, давай, идва! Няма нищо. Аз ще го изкара, бе, той всеки път другите му виновния.
Какво прави ти? Какво? Влизай. Айде, има още сума ти време, давайте. Аз не чух ли той една грешка, той да направя, само дори цяло много. Дай на време, дай по-късно. Какво има, бе? Браво на съдията, за сега е добре. Oricum e bine că și centura viitoare pe ei. Da, știu. Vei, Nu știu, trebuie să verificăm Aibă ce și concediu, sigur. Прибирай! Айде, един да му помогне на Младен да го подсигури. Ей! Ăsta și chează de... Да, опасно. Toți biu țeacăre, să am tu de... Удар му на него. Има хубав удар, той до сега за първи път не оцелява тази, всеки път целява тази. Айде, готови са. Как се Бебере? 15 минути ли играете? Ма трябва да остра. Прибирай. Ето тук забавени. Сашко, Айде, изморил се, са правим пресмяна. Сашко, по-добре ритни тая, бе. Айде, прибе... I know, that's why I take 2 weeks. Тук само Това с лев крак играе. My wife was very cool as well. Прибери леко, Саша, а така. Е, така, стой тук, да, така. Стеф! Нека си я подават. Ляво! Да не обръща, а Very така. bad, I think. I lost. Един да бие. Сега леко. Smell, Bravo. Свалетия! Иди тук! Тръгвай! Браво, моето момче. Бутай, Джордан, Ей, хубав пас беше това. Ех, де ева, че не мога да закачи, да ева и късмет. Браво, браво, Стефане, браво. Това е. Добре, само пренести и почивай. Саша ще я бута пак тук, а така. Стефка, почивай, Стефка. Почивай, не съм мори. Пустете го този да играе с топката, той не може, бе. Стой, той сам. Пустете го този да играе с топката, бе. Не там. Стой. Не там. Нека сега играят отзад, бе. Като този дебеля вземе, оставите го да я вори, бе. Той нито му да я вори, нито му това да е. я... Да прибера, подсигури сега. Ще правят дълги пасове и са там, бе. Тук отзад се разиграва. На задна. Центъра и на задна. Тук трябва да варите, не... Ай, ще търси левия. Абе, ей, търси винаги левия крак, бута на левия, да знаете. Той с друг крак не играе. Саша има една идея, гърбът. Тръгва гърба, Сашо. You only get this blonde guy, what you think? Keep him close. Леко само затвори. Ляво! Ей това, не там. Шаби, гледай тук. Мурът са там, какво ти кажа? 1-1. Пресираме. Прибери. Слушай, бе. О, гол! Играй. Ги малко тия! Втората, дуспута. На гърба. Слушай, ако има нещо, служи му един някой да играе до Русия, прем да му играйте му. Или Той е- Стефан да се залепи до него и да му играе. Просто да седи до него, брат. Той не е нужно да му влиза да го джаска. Да. Просто да седи до него, да не му дава да се обръща, да връща назад. Обърня. А, така. Добра. Айде, отвори му сега на дуспата. Ари, бе, играй сега, бе. Судар. Ех, майка, да я избяга. Добре. Айде. Иляне, влизай. По-прибрано тук център. Играй до този с Русия, да не се завърта, бе. Младен ти да напред. Тук да знаете, то на крилото. А, така. Това е така. Саша е с него, Саша е с Русия, гърба ти. Стой в център, Иляне. Ще мина. Добре, Сашо. Браво, Сашо. Това е фаул. Инглези, полява, инглези. Ти инглези. Кой има, бе? На топката, Саша, на топката!
Стефане, като си готов, излизаш на Сашо на место. Влизаш на Сашо. Отзад. Коце, тук е Илян. Това е с лев крак играе. Да? Da. Asta vrei cu Luci? Da. Eu zic Luci cu ăsta. Luci cu ăsta, bă, mi-a dat Băi, Gabriel, uite-l Luci e de ăsta. Da. Și ăsta vrei să-i bate cu Luci? Mi-a dat o palmă. Ăsta e de la Luci? Da, nu știu cum, din întoarce. Din întoarce și Luci e de aici. Luci, sări la el. Era galben. Tot Luci. Няма нищо, айде, прибери. Жорка, стой до него, стой до този, той нека... Това Русия трябва да има персонален човек с него. Тук един дясно. Айде, тук, Саше, Дясно! тук Русия, че е опасен. Жорка, стой му, не се изхвърляй. Не му се изхвърляй. Nu mu dai завърта само, да те минават, това е. Така, браво. Браво, това да не тия... Няма Давай, да го играй, чакаш, няма тия. да го жалиш. Няма да го жалиш. Почва да се изнервят, щом бият от центъра. Нека му да не фала. Сега с Стефан ще се смениш. Секунда. Ние го гледаме тук да лъжем, аже. Bravo, Veratu. Петър, сега влизаш. Da, bă, seamănă la unul, la seamănă acum e zi. Да, да. Рати before 20 years. Добре, Обърни се! Bravo, e Pantera. успокой топката. Отворите малко да Абе, побягат. забавил малко. Младене, искай! Ела. Стефка! Айде, подсигури го. Сега, на Русия, с Русия. Браво, айде, дай са. Пускай му. Майка идея. Не му е подава, бе. Там пак бехме двамата сами, брат. They come every time like this, they'll be good team. But once with us, with this team, they come like that, and next week they're gonna see them. They're gonna be 5 new. Then they're gonna lose again some shit team. Два! Обърни се, Жорка, обърни се! Давай, добре. Браво! Добре. Браво! Ама ти лошо е. Чай, извини му се, Иляне. Сега са наредети. Ей! За first one. Обърни се! Тук на гърба, младене, на гърба! 3 минути май. Давай! Три. Давай, Стеф! Две Давай! казах. Идва, подава! Майка идея. Не, те винаги свират срещу нас. Няма нищо. Смятай, ти не Това- сме работа. Не бе, добре направи. Просто не е за жълт картон. Не е за жълт картон. Ти е първо нарушение. Какъв жълт картон? Не знам, така мисля. Ти там що фащаш с ръцете? Брат, аз минавах 4 пъти. Дай ми аз едно. Добре, аз не мога да четвъртъка хода. Четвъртъка хода с младен. Питай го. Засичам, 1 минута има още. Няма такива глупости. Едно Да. гол. Има още 12 минути. Имаш предвид, че аз 12. в живота си нападател не съм бил. Представете си, ако имах някакви качества, да ред 12, има 5. Младене! Чой се, сега ще го сменя. Изкърне. Има 5 минути. Къде 5 минути, бе? Ние почнахме по-късно. Сменихме слушай, нещата. Колко време? Играй човек по-малко и не знам дали Стефан 25 минута, 26. помага в защита. Само ти подсказвам да ти кажа. Брат, аз защита се правя тарелка. Като Не, се не, сетиш, ще ще влезеш. влезеш. Следващия момент е той, че си човек по-малко и трябва да е човек, който може да играе отзад. Това имам предвид. Браво! Отзад! Люби надъха и ти да играе Тук отзад. сам. защото- Пред вратаря. Стой! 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 Не напред, така. Затваряйте само. Жорка ти да не те мина! Младене, виж, младене!
На гърба! Браво, ти. Реф! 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 Реф, 2 minutes! Реф! Come on, Ref! Come on! Next 5, който е? Когато 5. излезне топката тогава. Като я вземете, върнете да влезете да вкарате човека, бе. Сега ще реши. Като я вземете веднага в тъч. За един да бие. Ето, Чува ли си? за центъра. Добре, че айде само да гледа, че трябва да гледа. А, така. Ако я вземете в тъч, я въдете, бе. Би. Ми я трябва да го пусне, според мен. Той са малумни правила са. Топката мога да не излиза изобщо. Абе не бе, трябва да излезе топ. Ей, изритайте тази топка. Той е малумна работа. Аз за първи път чувам такова правило. Като минат 2 минути, трябва да топката да излезе. Ми те да вкарат гол, бе, Те брат. могат да стоят да излезе топката. Е, тук и те още не се знаят правилата, те всичките деца седите. Стой така, сам излезе, какво направи. Не му се изхвърля, бе. Стефане, 200 кила човек. Браво! Айде, наредете са. Наредете са. Е тука. А той не го и докосна, бе. Булшит! Е, fucking hell, man! Не, той вече е Go малумна работа. fuck yourself, man! Ref, are you playing for them? Ева, твоята майка, рева и копале, Айде, ще ги рева. пиеме, бе. Давайте, ще ги пиеме, бе. Fucking cunt! Засичай, бе, засичай ти, бе. Ми засичай 2 минути на жорката. 34. Почваме да му говорим и става... Ти не си му говори нищо, бе. А не, то сега предния жълт картон бих казал, че го има на Елянски, ама той жълт картон е пародия, той жълтка дори не го и докосва. Той прави шпагат на 6 метра от него разстояние. Пиеме спокойно. Още една минута има. Още една минута има. Спокойно, не бързайте. Петре, влиза се. Бил съм нагнал бутилоните така, аз не правя. Е така. Само да минеш на... Жорка, ти беше момна работа твоя жълт картон, за първи жълт такъв жълт картон. Ти нито го удари, нито нищо и той просто посегна. А, така. Добре, нареди. Не, брат. Брат, дявно. Айде, чистия. Fuck off, man! Fuck off! Стефане, ако си отворен, излез, можеш. Hey, ref! Реф. Свърши времето, айде. Може, има. 30 го излезна. Свърши. Браво, голям мач. Да не бе, Сори, свърши. Реф, сори. Тръгте сега да ти го набият 30 пъти вътре в сух. Аре, е! А майка ти се... Фаните ли е бъдетия, ей! Стефане, не там бе! Стефане, бе! Стефане, не там бе, човек! Абе, къде гойте? Това е тази преса пак! Абе! Да не е дала! Той те не си чао! Фаните ли е, че сте ти в тъджа, да влезе жорката? Да, изчистете топката! Да, Стефане, дава се познате! Стефане, центъра! Пренси! Чистия! Жорка, влизай, Жорка! Yes, fuck off. Идиот. Младене! Пак са наредети, пак са наредети! Майко, защото
Защото, брат, обясни ми, Жорката е прав. Те говорят за Жорка, Стефан се е забил нападател, ти тъч за тях има. Спре да се прибира вече. Ми не ставате и брат, то не заиграйте. Да,